Нека сме в български канал. И как виждате, на гости са ми Лети, Емо и аз, Мони. И как се видят? Както винаги. Какво е него с него? Той е нещо малко прекалено. Мони ми даде брил. Първо слушайте, малко се напира. Сега още не сте мисли какво ще правим. Предложете в коментарите какво искате за другия клип, когато се среща. И не забравяйте да се абонирате за Моника. Моят канал е Мони Белат Моника. И Ево, той в някакъв канал има много. Така че на този не си направил канал. Ма все пак се абонирате. Канал. И чакаме се голямо видео. Поредно видео трябва да си след. И сега да мислим какво ще правим с този клип. Аз много слушам. Само не съм да играме. Може? На какво? Не съм. Добре, ма без си. Добре, и хора. Не играем Майнкрафт. Не ми казваш всъщност. Хора, аз имам Майнкрафт. 16 точка. 0, да. Емил, мисля, че в момента се описва да снима. Да. Емил... Това ще е двойно снимане! Ще снима така, че... Струва се кода. И да това него... Да снима малко... Да ми струва на Майнкрафт! Не, така не е хубаво, светлината! Аз така. Да играме днес към Михло. Ами не, Стали, ако искаш утре. Само, че няма да се видим. Може... само да ви кажа. В коментарите, ако може да ми честите рождения ден. Той ми е на... Той няма рожден ден, той ми е на 30 октомври ми е в тази неделя. Пишете в коментарите. Честитете му рождения ден и му купете най-хубавия подарък, защото сте поканени, чувствате? Да. Само ще ви кажа, че партите ще му се анимират, така че късмет с намирането на партито. И за хората, които не гледат. Чакай. Нямам идея. Питаме кой влог е това, нямам идея. Не съм бил Не, кой влог? Извинете, ама Лети както го каза. в кой влог живееш? В влог 4 апартамент Б, втория етаж, ход 28. Ето вече разбрахте къде е партито. Трего. И само къси.